Здравейте! Днешната среща е провокирана от предстоящото начало на учебната година. Днес с мен са Милена Константинова и Яна Петрова, които ще ни разкажат малко повече за образователната среда EASY, в частност за първи четвърти клас, какви са интересните моменти там, в този сегмент, в начален етап. Ще разгледат как се влиза в платформата, различните видове достъпи, както и инструментите и съдържанието в самата платформа. Милена Константинова я познавате от различни обучения, които е водила, свързани с EASY и не само с EASY, тъй като тя е и автор на наши издания по компютърно моделиране и информационни технологии на издателство Клет с марката Anubis. Също така доскоро беше ръководител на електронни проекти и всички тези неща, които сега ще покаже, са минали през нея и през нейния личен опит. В момента е действащ учител, така че ще може да разкаже малко повече и от другата страна за всички вас. Ана Петрова е наш редактор на издателство Клет България, също така е автори на електронни ресурси в частта за EASY Знайко. Това е един инструмент, който ще представим малко по-късно в днешното обучение. Аз самата съм Елена Димитрова. Драго ми е, че съм тук с вас тази вечер. Част съм от маркетинг екипа на издателство Клет България. След тази уводна част давам думата на Милена. Заповядай! Здравейте от мен! Ели, благодаря за така пълното представяне. Както каза Ели, аз тази година реших да вляза в училище на терен, за да видя как реално работи всичко това, за което съм работила дълги години и като електронни ресурси, електронни платформи. Така че очаквам тази учебна година и за мен да мине така доста приятно предвид електронните ресурси, които знам, че има вътре в платформата. Много набързо ще разкажа техническата част на това какво има в EASY и как изглежда, защото и някои промени направихме. Ще се опитам да споделя екрана си, малко ще има забавяне. Това, което ще пусна така набързо, са основните точки, по които днес ще се движим в този вебинар. Като начало ще се придвижим в това как да се регистрираме в платформата. Разбира се, ако имате вече регистрация, няма това да ви е полезно, но пък ние сме направили промени вътре в профила на нашата единна регистрационна форма, така че ще минем през нея. Какво е EASY в най-общи линии, ще разберете, ако не сте виждали EASY и не знаете какво представлява. Ще разгледаме как да влезем в EASY, как да достъпим безплатното съдържание. Това е съдържание, за което не ни е необходим код за достъп или регистрация в платформата. Ще минем през начините как бързо да се придвижим, да навигираме в тази платформа, защото вътре изданията в момента са над 400 бройки. И така един учител в малкото минути преди часа си или дори в самия час много трудно може да се ориентира, ако в началото не си е поиграл малко с тези менюта, които ще ви покажа. Как можем бързо да в самото издание да се придвижваме, т.е. да не излизаме, да не влизаме многократно, да не губим време. Оттам нататък Ани ще ви разкаже по-надълбоко навътре в самите издания, къде се намират книга за учителя, допълнителните материали и какво се случва, когато не можете да си намерите специалните учителски материали, защо се случва това нещо, тук ще кажа за ролите в тях, електронни учебники, разбира се, нашата най-нова част от EASY, това е EASY Знайко. Да не губя много време, влизам директно и започвам да показвам техническата част.
Първата стъпка е как да се регистрираме и как да влезем в платформата Easy, в образователната среда Easy. Трябва да отидем на сайта на издателството CLED.BG и тук горе в дясно при една маймунка се намира вход в CLED ID. Ако минала година сте работили с нас и сте се регистрирали, тази стъпка не е нужно да я изпълнявате отново. Имате ли веднъж регистрация, веднъж профил в нашето издателство, имате достъпи до всичките наши платформи с един единствен достъп. Това всъщност смеем да се похвалим с това единно решение. Мисля, че в момента сме единствените в страната, които са осигурили такова единно решение за всичките си електронни продукти и платформи, които има, които притежаваме. Ако нямаме профил, ще създадем нов профил тук. Минавам през тези стъпки, за да ви покажа нововъведения имаме тук. Първоначално, когато регистрираме профил, трябва задължително да избереме ученик, родител, учител или потребител. Дори и да имате регистрация в минала година, сега ще ви се наложи отново да обърнете внимание на нея, защото всички ученици в първи и във втори клас ще имат достъп също до цялата платформа, до цялото съдържание от първи до четвърти клас. Тоест, децата ще могат вкъщи да се забавляват, учейки или да учат забавлявайки се посредством електронните ресурси, които ние предлагаме. Всеки учебник на нашето издателство за първи и за втори клас има отпечатани три кода на първата страница след корицата. Кодовете са за съответните учебни години. В първи клас е, съответно учебниците се сменят всяка година, не е необходимо, нали, да се пазят, но във втори клас, предвид това, че учебниците 3 години се въртат в училище, има отпечатани 3 кода и на всеки код отстрани пише за коя година е активен този код. Тоест, родители и ученици, ако искат да ползват платформата, би следвало да се регистрират, както и вие се регистрирате в CLED ID. Избират ролята, както и вие избирате ролята на учител, първоначално, след което може да си изберете вид регистрация с МОН или други опции за регистрация. Ново нещо, на което искам да обърна внимание, е това, тук има помощник, видеоинструктаж, как да се случи тази регистрация. Ако родители ви питат за тези кодове и как да се регистрират, можете да ги насочите към видеопомощника за регистрация. Аз няма да проигравам цялата регистрация, но когато дам нова регистрация от мене или от родителя или мене като учител, ще се иска име, фамилия, имейл адрес, населено място и парола. Също така ще се иска и да се съглася с общите условия и политика за поверителност на CLED България. Много е важно да отбележа, че понеже деца работят и ще работят в тази платформа, ние сме много стриктни с техните профили, с данни лични, така че може да се запознаете и с политиката за поверителност и общите условия, преди, разбира се, да чекнете тези тикчета тук. След като натисна Създай CLED ID профил, ще получа имейл от системата на имейла, който съм написала ето тук на имейл адреса си. Трябва да вляза на моя имейл и да видя линка, който ми е изпратен от системата. Докато не кликна линка, за да активирам своя профил, няма да мога да вляза напред вътре в профила си. Няма да ги проигравам, за да не губя време, но можете да гледате, както казах, и видеоучителя, ако срещнете затруднения, или, разбира се, да се свържете с нас за помощ техническа. Ще вляза в моя профил, за да ви покажа какво всъщност се случва от тук нататък. Важни стъпки за вас. Важни стъпки и за родителите, ако искат да регистрират своите деца.
Няма децата, които са под 16 години, не притежават имейли, нямаме право да събираме такива имейли техни. Родителите трябва да ги регистрират и родителите трябва да се грижат за техните профили. Отивам в моят клет профил. Тук отгоре са изписани моите имена. И в централната част на моя профил се срещат менютата, които са изключително важни. За вас като учители важно място е учебни заведения. Защо е важно? Защото тук ще попълните данни за това по какви предмети преподавате и в какви класове. Както виждате в моя профил, аз имам много класове и много предмети, могат да бъдат повече от един, може да изтривате или да добавяте класове и училища. Защо е важно това? За да може системата в последствие да разпознае, да ви разпознае като учител и да ви даде достъп до точно тези заглавия, от които имате нужда за учебната година. Важно нещо е тук да отбележа, че дори да имате регистрация предишна година, всяко начало на учебната година трябва наново да отключвате вашето учебно съдържание. Това се прави, защото може да се преместите в друг клас, друго училище и може да не ви трябват точно тези учебници, а нови учебници. Освен това, ние непрекъснато променяме, добавяме нови издания. Така че всяка учебна година в началото вие трябва да си добавите тези данни, т.е. тези данни си стоят, но да проверите верни ли са и да отидете в меню «Моите учебници», където активирай достъп до интерактивни учебници, системата ще ви даде достъпите до учебниците, които са ви необходими. Просто натискате бутона, след което от тук ще ви се появат, аз вече съм активирала всички мои заглавия, но тук ще се появат съответните заглавия, от които имате нужда като корици. Например, аз искам учебник, имам нужда от учебник по музика, ще ми се появи съответно корицата на учебника по музика, който ще отключа. С това отключвам вече съдържанието и влез в твоя Easy ще ме вкара автоматично в образователната среда Easy. Преди да вляза в тази среда обаче, аз ще обърна внимание на следното нещо. След като сме ги отключили тези учебници, отивам на ученици и семейство. Това е мястото, на което ще мога да регистрирам аз като учител моят клас, целият клас, ако желая, или където родителя ще може да регистрира своето дете. Ученици и семейство, моите деца. Пак повтарям, и вие като учители, и аз като учител мога да си регистрирам класа или родителите да направят по-отделно, зависите как желаят да се случи това нещо и зависи от вашите желания, разбира се. Аз тук съм си регистрирала предварително дете на децата, добави дете. Искаме две имена, име и фамилия, потребителско име, не искаме имейл, искаме населено място и рождения ден. Защо е рождения ден за детето? За да може системата да разбере това дете на колко години е и дали има право то да си променя само паролата, дали има право да има имейл. Системата автоматично прехвърля децата, които са вече тинейджерите, т.е. в момента, в който станат на 17-18 години, системата автоматично разбира това нещо и съответно им дава повече достъп до управлението на техните профили. Ако децата са малки, профилите им се управляват от родителите или от вас, нали, зависи от кой е регистриран съответното, от кой е регистрирано съответното дете. От промени парола може да се сменят паролите на децата, редактира и може да промените данните на детето. Когато сме регистрирали и всички деца вече, дали ученици,
аз в моите учебници ще вляза и ще отида в платформата, вход в интерактивната платформа. Така, след като изчаках, вижте, автоматично аз съм влязла в системата, не се налага да пиша на ново потребителско име и парола. И важно нещо, което имам да кажа тук е, вие на един компютър, ако веднъж сте въвели потребителското име и парола и сте влезли в платформата Easy, повече не се налага да го правите. Тоест, компютъра ви помни, запазва така наречените бисквитки и помни вашия профил. Ако използвате няколко учителя един и същи компютър, много често се случва да ни се обаждат и да казват, ама то моите заглавия ги няма, не са отключени. Поглеждайте в горния десен ъгъл на платформата, дали случайно колегата преди вас не е забравил да излезе и да стои неговия профил. Тоест, това е мястото, на което можете от тук да излезете с изход, ако ползвате повече от един учител, един и същи компютър. Ако ползвате само един компютър, само вие компютъра, не се налага да излизате, винаги сте логнат и няма нужда да пишете на ново потребителски имена и пароли. Това, което искам да покажа за тази учебна година, когато и децата ще имат достъп до Easy, има смисъл вече да се създадат класове. Моите класове е мястото, на което вие ще може да създадете, да добавите класове и в тези класове да добавите своите ученици. Как се случва това? Изключително лесно се добавя клас в три стъпки. Добави клас. Избираме училище, избираме държава като начало. Тук, когато избирате разните неща по менютата, достатъчно една буква да напишете, за да може да се добави, да филтъра, търсачката да намери това, което търси. Нещо, което технически трябва да кажа, важно е, когато си търсите училището в тези падащи списъци, напишете просто една дума. Не дейте да изписвате цялото име на училището. Защото някои училища са с кавички, някои с тирета. Колкото по-ключова дума, една ключова дума ви е достатъчна, за да може търсачката да намери вашето училище. Ако го изпишете с всичките кавички, тирета и всякакви допълнителни знаци, вероятността системата да не го намери е голяма. Например, аз тук, така, например, Софийска професионална гимназия Джонатан Асфо, да кажем. По една ключова дума търся и търсачката ми намира в списъка, съответно, моето училище. Втората стъпка е напред, избирам да си въведем класа, в който ще преподаваме. Например, тук ще избера втори клас, втори А клас, напред и след това мога да избера съдържание. Това са учебниците, които ще искам да проследявам в тях децата какво са вършили и как са се справили с задачите в учебниците. Например, ще добавя буквари читанка в моя клас и ще ви покажа след малко, запази клас, какво може да се случи в този клас. Така, тези класове за какво могат да ми служат? Първото нещо е, след като съм създала класа, би било хубаво да поканя ученици вътре. Как се канят учениците? Натискам един бутон покани ученици, пак е в няколко стъпки. Покани потребители. Системата ми генерира един код. Този код трябва да го дам на родителите. С този код всяко дете през своя профил, тук е обяснено много подробно как се случва това нещо, ще въведе кода и ще се добави към класа. Тук ми пречи тази лента.
Така. Пускам кода на родителите и съответно какво трябва да направят те през техния профил, през профила на детето, трябва да натиснат бутон «Присъедини се». Ще му излезе класна стая или семейство. На мен ми излиза семейство, защото аз съм учител, нямам право в класна стая да вляза. И в това поле трябва да се въведе кода, който сме изпратили. Това е стъпката за присъединяване на ученици в класна стая. Ще отида в класовете, за да ви покажа. Ето, вече имам 2А и 9Г клас. В 9Г клас съм поканила един ученик. На този ученик аз съм сложила някакви издания. Какво мога да видя в моите класове? Това, което мога да видя, е колко точки са събрали учениците, докато са решавали задачите, интерактивните задачи в учебниците, които са вътре в класа ми. Можем да видим колко на брой посещения са имали и техния успех, среден успех в проценти в съответните издания. Например, ако аз кликна върху съответното дете, ще мога да видя една такава графика, в която ми се показват колко на брой посещения, кога за последен път това дете е било в електронната платформа, като звездички, проценти, общия успех на детето. По този начин ще може да проследите много ясно, например, на някои деца какво им е сложно, какво им е интересно, какво им е лесно също така, защото при всяко решаване на задача от техните профили, тук тези проценти ще се качват и това е за всеки урок по-отделно. Се случва. Когато учениците решават интерактивните задачи, нали, децата, които ще си играят с платформата, когато решават интерактивните задачи през техните профили, ако не са успели да дадат верни отговори веднага, системата го отчита това нещо и не им дава пълните точки. Тоест много лесно може да проследите наистина във всеки урок детето как се е справило с задачите. Дали ги е решило от първия път или е ползвало подсказките на системата, т.е. видяло е решенията, след това е повторило и ги е решило отново. Така или иначе, тук точките ще паднат и съответно звездичките, които са събрали децата. Защо е интересно това всичкото нещо? Защото имаме класации, ето тук горе в менютата има класации. Какво представляват класациите? Те се трупат на реална база от цяла България, от всички класни стаи или училища са тези класации. Те се нулират всяка учебна година, тези класации, така че може да се види на кое място първите 100, топ 100 училища, топ 100 класни стаи фигурират тук. И топ 100 ученици в България фигурират също тук. Много важно нещо, което искам да наблегна и моля ви, наблягайте и на учениците, казвайте тези неща и на родителите им. В никакъв случай в системата, когато си задават прякорите, децата влизат само с прякори, само и единствено с прякори, да не изписват имената си изцяло. Това е едно от задължителните правила, когато работят с всякакви такива платформи. Нека прякорите да са, вижте как са сложени тук, изи ученик с някакви цифри, кодове, да не се разбира самоличността на детето през тези платформи. Да не се вижда, нали, разбира се, моето име е ясно, аз съм си го написала ясно и точно, защото първо и съм голяма, но за когато става въпрос за непълнолетни, в никакъв случай да не се виждат техните пълни имена. Влизам в платформата и какво се случва тук? Имаме едно безплатно съдържание. Това е съдържание, за което може да се стига, до което може да се стига, без да е регистриран потребител. Отворено е за всички, не е нужно да има и код за достъп.
Ново издание, което тази година създадохме, сме много горди и щастливи с него. Това е Безопасен интернет за децата от 1 до 4 клас. Всъщност има и за нагоре вътре, но има разработени уроци за вас от 1 до 4 клас, които може да проведете с вашите ученици. Разгледайте го, има уебинар съвсем скоро, посветен на това издание. Другото издание, на което трябва да обърнете внимание задължително, това са ресурсните файлове към учебници и помагала. Тук ще се намерят ресурсните файлове, които са необходими за работа на децата от по компютърно моделиране. Тук се намират и аудиофайловете, които са към учебниците ни по музика. Тоест, вече няма CD-та, на много от компютрите не съществуват такива устройства, няма как през CD-то да се свалят файлове. Аз лично имам такива проблеми в момента в класната стая, защото компютрите ми нямат дискови устройства и изключително удобно е, че мога да сваля през интернет. От тук мога да сваля всичките работни файлове, които са ми необходими към съответното издание. Последното, което ще покажа и ще оставя думата на Ани, е филтрите. Понеже казах, че са 400 на брой публикации, аз тук, докато си стигна до това, което ми трябва, ще загубя страшно много време и това, ако трябва всеки път да го правя, много сложно ми се струва. Мога да филтрирам по клас, мога да филтрирам по предмет, като мога да имам повече от един клас, мога да имам и повече от един предмет. Така филтрирах всички учебници за първи и втори клас, които са по български език и литература. Изданията са много, но аз ако искам на този компютър да си запазя филтрите, включвам запази филтрите и следващия път, в който вляза, те ще са си останали така. Няма да се налага повторно да ги задавам тези филтри. Ако не съм включила запази филтрите, следващия път пак ще трябва да избирам тук класове и предмети. Бърз филтър, изчисти филтрите, давам набързо и има един доста по-бърз филтър. По-бързия филтър е да търся по заглавия. Ако искам конкретен учебник, мога да изпиша математика, например. И в момента, в който напиша думата математика, ще ми излязат абсолютно всички издания, които съществуват в нашата образователна платформа с името математика. Това, което виждаме отдолу под изданието, ни показва дали това издание е отключено за нас или съответно е заключено за нас. В начален етап системата отключва за вас, защото повечето от вас са един учител за всички предмети, тя отключва всичките ваши предмети. Тоест, можете да преподавате и математика, и български, и музика през образователната среда EASY, защото ще бъдат отключени от 1 до 4 клас. Благодарим ти много, че се включи тази вечер и за представянето. Мисля, че беше достатъчно изчерпателно абсолютно всичко. Сега с Ани ще минем отново през нещата, както и през други такива инструменти и спорна работа. Благодаря, благодаря. Хубава вечер, колеги, и успешна нова учебна година ви желая. Здравейте, колеги, надявам се, че ме чувате добре. Аз ще продължа, ще се върна Ели, разбира се, на заедно след това, да покажа на колегите точно къде се намира. Къде се намират тези учебници. А сега ще продължа от там, откъдето приключи Милена. Това е платформата, аз няма да избирам с филтър. Това, което ще ви представя тази вечер, е
да кажем, полезните ресурси, които сме приготвили, всички полезни неща, които има за преподавателите от първи до четвърти клас в средата Easy. Ако влезем в който и да е учебник, аз, например, съм си избрала Родино знанието за втори клас, отваряме, за да бъда... Момент сега. За да започнем от начало, отваряме менюто. Нещата, които са достъпни там, са електронно четим учебник. Т.е. вие може да разполагате само с самия PDF, който да представите на децата, ако желаете. Книга за учителя и примерните годишни разпределения. В книгата за учителя, това, което сега ще оголемя, за да бъде по-ясно, това, което е новото в книгата за учителя, че има бутон, с който може да отидете директно в EasyWeb и да разгледате учебника, да използвате съответния урок и задачи от него, които сте решили. Има и допълнителни материали, ето с този бутон. Сега ще го намаля, за да мога да ви демонстрирам. Допълнителни материали, които сме разработили специално за всеки един от учебниците. Тези материали може да свалите, може да ги принтирате, както виждате, може да ги свалите, може да ги принтирате. Такива материали са налични в абсолютно всички книги за учителя, независимо по кой предмет, от първи до четвърти клас. И както ви казах, с този бутон имате директен достъп до EasyWeb, момента в който вие разработвате своите уроци, може да си отбележите с бележка какво точно искате да покажете на учениците и по този начин от книгата за учителя директно отивате в образователната среда. Другото сега ще затворя това, за да не стават много. Другото, което е ново от тази учебна година и много полезно, си мисля аз като педагог, е електронния учебник. Електронния учебник как изглежда? Вие може да си изберете между EasyWeb, което ви показах току-що, имате достъп през книгата за учителя директно. Също директен достъп имате и към този вид. Момент само да скрия тази лента, така. Се вижда, мисля по-добре. Това е друг начин, по който сме решили да представим учебника. Тук вече виждате самия PDF, разтвора е пред вас, всички ресурси, които са необходими, които са ви необходими, се намират... Момент само... се намират в долната част на екрана и вие може да ги изберете. Някакъв технически проблем, извинете. Имам явно от моя компютър. Така. Всички допълнителни ресурси, с които може да работите, се намират в долната част на екрана. Може да изберете някой от тях, да работите фронтално. Те са разнообразни. Разбира се, имаме и тук работни листове. Информативни. Имаме такива много и интерактивни, интересни ресурси. Няма да се бавя сега. Така, това е втория начин, по който може да изберете да работите с своите ученици. Друго, с което разполагате тук, това са тетрадка. Имате тетрадка, достъп до тетрадката. И в книгата за учителя, ето и учебната тетрадка, може да манипулирате с нея по същия начин, както с книгата за учителя. Избирате на коя страница и какво да покажете на учениците. При книгата за учителя разполагате и с годишните разпределения по съответния предмет. Друго ново нещо, което може да използвате тази година,
То е за, в момента разполагаме с него за първи и втори клас. Има достъп от всеки един учебник от първи и втори клас до него. Бутончето е Изи Знаеко. Отивате и там предметите, които са налични, са български, родинознание, английски език, има и забавни, интерактивни игри и математика. Вие си избирате, това са допълнителни ресурси, които са разпределени в, например, избирате си български език, отваря ви се български език, вие работите в първи клас, избирате си първи клас, оттам избирате, има няколко страници в съответната тема, избирате си ресурс, с който тема, която да отворите, след това ресурс, който да покажете. Виждате, това са многобройни ресурси, които са направени. Може да ги използвате в, като допълнителни ресурси в основната си работа, в часовете за упражнения. Може да ги използвате в часовете след обяд, както вие решите. Сега ще ви демонстрирам по някои от предметите. Ани, няма да може да чуем, тъй като не е споделен системния звук на... Съжалявам. Няма никакъв проблем. Окей, да. Исках да кажа, че за първи и втори клас материалите са озвучени. Да. Добре, няма да показвам повече тогава. Това, не тези, които са с аудио. Тези, които са с аудио, няма да ги показвам. Искам да ви покажа само, например, в първи клас, когато как може да манипулирате, освен че натискате този бутон, отивате в първи клас, може да си изберете коя тема голяма да се отвори. Например, ако изберете ръкописни букви от падащото меню, ви се отвори една голяма тема ресурси, свързани с... Вътре имаме подтеми. Ще отворя само да демонстрирам тогава. Така съм хванала българския. Вътре има подтеми. Може да ги разгледате. Т.е. апелирам към вас да ги разгледате предварително, за да видите кое ще е полезно за вас. Кое може да използвате. Например, това е английски. Това е английски. За английски ние ниво beginner. Сега дали вие преподавате или колеги по английски. Разбира се, също има аудиофайлове, с които се работи. Дали е необходимо да ви покажа, хайде да ви покажа и един втори клас, може би математика. И да ви покажа някои любопитни ресурси по математика и по родинознание. Искам да ви рекламирам новото място на сайта, което е специално. Като влезете в сайта, отивате в материали за обучение, и това е едно място, което е специално за учителите от първи и четвърти клас. Там може да намерите всякакви полезни, актуални материали, както виждате, различни работни листове, тестове за входно-изходно равнище за всички класове. Няма да отварям всички, вие ще ги разгледате. Просто исках да ви информирам, че в материали за обучение имаме специално място, на което ще поставяме всички важни за вас материали. Съдържанието на Изи Знайко е абсолютно безплатно към момента. Аз ви показах малко от български, малко от математиката, малко от английски, но вие можете спокойно да разгледате. В действителност имаме изключително много ресурси, теми с подтеми и за първи, и за втори клас. Например, по български за първи клас са над 450 ресурса.
ако говорим в цифри. За втори клас стандартно по всички предмети са около 100 или над 100 ресурса. Тоест има разнообразие. Разбира се, не сме, всичко е съобразено с съдържанието, с програмите първи и втори клас, разбира се, но не ги следва стриктно. Тоест, то не следва програмата, а вие сами ще изберете кога, къде и кое точно да използвате. Това, което бързам надолу, е за колегите, които са от чужбина. Исках да им покажа къде се намират учебниците заедно. Надявам се, че още са тук. Кода, който имате във всеки учебник, въвеждате тук. Това е ясно. Горе в ляво има въведи код, въвеждате кода. А сега ще се върна, защото имам всичко при мен. Учебниците заедно, дори да не използвате филтър, те се намират най-долу на страницата. Най-долу на страницата пише издания за чужбина. В категория други издания за чужбина, когато отворите, тук вече може да ги разгледате. Има и заедно като втори език, ето тези, които са с А1-1, А1-2, има български за 5-6 клас, история, цивилизация, география и икономика също за 5-7 клас. Ето тук са заедно български език и литература, към края се намират, които са като роден език. Изключително разнообразни са. Те са с много допълнителни ресурси. За особено, мисля, че ще са много интересни за децата в чужбина, които учат български език, защото са съобразени дори изображенията. Всичко в учебниците е от България. Мисля, че минахме по основните точки, които си бяхме набелязали за днешната среща, за днешния уебинар. Благодарим ви и ние. И аз много ви благодаря. Ели също за съдействието. Изключително много. Благодаря ти. Благодаря ви. Желая на всички хубава вечер, успешна нова учебна година. И до нови срещи!